И солистите, и самия Георги Германов гостуват за втори път в Тутрекан, и то така съвсем, бих казала, и по тяхна инициатива и настояване, защото така за тях е удоволствие да гостуват в нашия град Тутрекан. Те са приятели на читалището и така са с много отворени сърца към нашия град, към самите вас, и се надявам, че ще ни гостуват и в следващите години напред. Така че в концертната програма, освен камерната група, ще участват и наши самодейци, вокална група за народни песни и вокална група за стари градски песни при пенсионерска организация Дунав в нашия град. Така че пожелавам на всички вас едно добро, приятно настроение в тази приятна октомврийска вечер. И така предоставя микрофона на нашия приятел, нека го аплодираме, Георги Германов. Уважаеми приятели, особено сме щастливи да бъдем отново във вашия прекрасен град. Най-напред ще ви изпълним няколко градски авторски песни, които предполагам, че не сте чували. Най-напред ще чуете песента за България. А след това ще има и народни песни, ще има и солисти. Аз периодично ще ви казвам какво следва.
Amen.